Здравейте, приятели! Отново сте добре дошли на канала Вкусно Овали и днес ви предлагам отново плодов сладкиш. Всеки сезон има своите плодове и аз се старая с всеки един плод да кача една рецепта сладкиш с сезонен плод. И днес ви предлагам да направим сладкиш с праскови. Много бърза и много лесна рецепта и невероятно нежен вкусен сладкиш. И така, за рецептата ми трябват 160 грама брашно, 150 грама захар, 125 грама краве масло. Маслото трябва да е меко, така че извадете го от хладилника предварително. Също така ще ми трябват 2 яйца, 1 чайна лъжичка бак пулвер, половин чайна лъжичка сол и 2-3 праскови, зависи от размера на прасковите. Също така ще им трябва за поръсване 1 чайна лъжичка канела и 1 супена лъжица захар, които размесвам в една малка купичка. И веднага слагам бак пулвера към брашното. Също така веднага слагам солта в захарта. А в една голяма купа нарязвам маслото, тъй като моето не беше много меко, за да умекне допълнително. И върху нарязаното масло изсипвам захарта, в която вече има и сол. Така съм подготвила основните продукти, те не са много. И сега ще си заема с прасковите, те са измити. Нарязвам ги на ето такива филийки с дебелина, може би един пръст. Погледнете колко красиви филийки се получават. Подготвям също така и формата, тя ми е с диаметър 26 см. На дъното на формата слагам хартия за печене. И сега вече започвам да разбивам умекналото масло заедно с захарта. Разбивам недълго време, като се смеси добре маслото заедно с захарта. Ето погледнете какво представлява смесеното масло с захар. Щупвам едно по едно, двете яйца. Първо щупвам едното яйце, разбивам добре с миксера и след като си поеме първото яйце от сместа, добавям второто яйце и отново разбивам с миксера. Този път разбивам повечко до такава степен, че като разтрием сместа между пръстите, вече да не се усеща захар. И се получава хубава пухкава смес, към която започвам да присявам брашното заедно с бак пулвера. И с лопатка размесвам вече всичките продукти заедно с брашното. Първо с лопатка, за да не се разхвърчи брашното. И след това в размесената смес отново пускам миксера, за да стане сместа много гладка и еднородна. И разбивам още един път хубаво цялото тесто с миксер. Получава се ето такова красиво. Погледнете, кремообразно тесто. Прехвърлям тестото в подготвената форма и с помощта на лопатката изравнявам тестото във формата и сега отгоре започвам да нареждам подготвените праскови. Може да ги нареждате както ви харесва. Важното отгоре плътно да има един слой от праскови. И след това започваме да ръсим отгоре с подготвената смес от захар и канела. Фурната трябва да е включена вече на 180 градуса с вентилатор. И слагам да си печем сладкиша за 40 минути в загрятата фурна. След 40 минути изваждам сладкиша и с клечка пробвам дали е готов. Ако клечката излиза от сладкиша суха, значи сладкишът ни е вече готов. Сега вече може просто да оставите сладкишът да изтине, да го поръсите с малко пудра захар и да го сервирате по този начин. Също така може да поднасите този сладкиш и с топка сладолед в ледните жеги. Ще бъде много-много приятно да бъде сервиран по този начин сладкишът. А ще ви покажа и още един вариант за поднасянето на този сладкиш. Вземаме сладкарска течна сметана 200 мл. Сметаната трябва да е животинска с масленост 30%. Слагаме я в една купа. Сметаната трябва да бъде от хладилника, охладена. Започваме с миксер да разбивам сметаната. Първо трябва да е на ниска скорост миксера. Постепенно увеличаваме скоростта на миксера и ще видите как сметаната започва леко да се сгъстява. Когато сметана започне да се сгъстява, ето погледнете в този вид трябва да бъде, добавям една супена лъжица захар или може да сложите пудра захар и продължаваме да разбиваме и вижте как става още по-гъста сметаната, вече държи форма, вече може да спрем разбиването и сега така разбитата сметана
слагам върху окончателно изтиналият сладкиш. Ако нямате сладкарски пож, може просто с лъжица да сложите отгоре върху сладкиша разбитата сметана. Но аз прехвърлям сметаната в сладкарски пож, за да стане по-красив външния вид на сладкиша. И с помощта на сладкарския пож, вече по ваш избор и по ваш вкус, може да украсите допълнително отгоре сладкиша. Аз съм го украсила днес. Ето по този начин. Така сладкиша става по-атрактивен и съответно и по-интересен, по-нежен вкус. И погледнете как изглежда той отвътре. Много-много е нежен, с плодове и с тази разбита сметана, е просто неустоим. И ако вече съм ви убедила напълно, че трябва да пробвате този сладкиш, аз както винаги ще оставя за вас всичките продукти и точните им количества долу в описанието към това видео, за да работите по-лесно с рецептата ми. А вас, приятели, аз каня отново на канала Вкусно Вали. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа. Има още много-много рецепти на канала ми. Също така оставяйте вашите въпроси, коментари, оставяйте лайкове. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.